Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес, както виждате, съм с един много специален човек, а именно Слави от The Clashers. Здравейте на всички! Днес с него ще направим много интересно предизвикателство, а именно той ще ми задава въпроси. Имам 10 секунди, в които да отговоря на тези въпроси. Въпросите са от по-малките класове, защото аз почти завършвам училище и може би тези неща не си ги спомням толкова добре. Аз съм завършил училище, знаеш, преди колко време. Направо ме срам да кажа. Така че ти си по-прясна в тези работи. Надявам се да отговориш добре. Да се надяваме, добре. Да. Това видео е подкрепено от А1 и Е-просвета, от които всъщност взехме въпросите от тяхната дигитална платформа. Както повечето от вас сигурно знаят, Е-просвета е платформа, в която можете да намерите дигитални учебници и учебни тетрадки за абсолютно всеки един клас от 1 до 12. Също така има и много учебници за детската градина. В Е-просвета има много интерактивни упражнения, видеоуроци и тестови задачи. Специално за вас Е-просвета са подготвили минус 30% на годишните им абонаменти, като за да закупите такъв, не е задължително да сте част от оператора А1. Линк към платформата ще оставя долу в описанието. Можете да се абонирате за моят канал, както и за каналът на Слави. Също така можете да последвате и инстаграмите ни. И нека започваме с видеото. Забравяй да кажеш да пращате по един лайк, много е важно. Да напомниш. Имам ли си в края на видеото, защото ако им е харесал... Не, аз съм базикам това да върви, да. Добре. ще празните лайка, ако това видео ви хареса, така че го гледайте до края. Абсолютно. Идеята на чаленджа е всъщност, че аз, ако не успея да отговоря за 10 секунди на въпроса, с който ми зададе Слави, точката отива при него. И естествено, за загубилят има наказание, което е физическо упражнение, което се надяваме да... Ще видите накрая кой ще прави физическите упражнения. Така. Да. Значи, подготвили сме няколко теми, като имаме история, география, български език, математика. Аз ще задам въпросите, пускам таймера, 10 секунди. Ако не отговориш в рамките, точката идва при мен. Ако отговориш, точката е при теб, ще се изписне на вашите екрани. Стискайте и палци, защото въпросите може да изглеждат лесни, но всъщност не са. Искаш ли да стартираме с малко история? Как ти се струва? Как си по история? Добре съм. Така ли? Какви оценки имаш? Матура по история ще давам, така че... Добре, значи не би трябвало да имаш никакъв проблем с тези въпроси. Първи въпрос. Назови поне 5 богове на Египет. Въпрос от 5-ти клас. Тяу! Ра, Анубис... Там! Оп-оп! Айде, отиде точка за... Слави. Мен. Така, да, само ти имаш много, Сет, имаш Атон, имаш Озирис. Продължаваме ли с историята или искаш да смениш малко тематиката? Айде да сменим. Да сменим. Добре, искаш география? Добре. Така, чакай да си подготвя таймера. Защо никога не виждаме... Добре, те. Имаме си гост. Защо никога не виждаме обратната страна на Луната? Човек и природа, 5-ти клас. Бум! Защото Луната се върти около Земята и едновременно около своята ос. И затова ние виждаме само едната част. Тъмната никога не я виждаме. Точно така. Тук имаш ти точка. Добре. С географията се справи, искаш малко математика. Оле! Това е много зле там. Добре, айде сега да видим. Каква част от метъра са 27 см? Математика, 5-ти клас. 27 стотни. Бре, точно. Той беше лесен. Ама така ли се казва? Аз не знам дали така да, се казва. Това от дробите, 27 върху 100, да, нещо да. Такова. 27 стотни, точно така. Добре, еми тук си спечели още една точка. 2-1 за сега. Слави чакай, ще прави лицеви опори. Не, чакай. Качваме на български език и литература. Как си там? Оценките? Биват. Подигото четене? Не. Ой, добре, слушай сега внимателно. Кое от изброените имена не е древногръцко божество? Това е литература 5-ти клас. Сега ще ти изброя няколко. Олимп, Хестия, Атина, Арес. Пум! Олимп. Олимп, защото планината е Олимп. Правилно. 3-1, нещо много лесно ги подбрал.
Така. Айде тогава те върна по история малко, щом много напредна. Кое управление наричаме демократично? Отново пети клас. Управлението, което не е на Бойко Борисов. Що е демокрация? Така, това ли ти е отговор? Управлението, което не е на Бойко, ми грешка тогава. Народът избира своите управници. Това е демокрацията като цяло. Айде да продължим с малко география. Готова ли си? Да. Окей. Колко литра събира един кубически метър? Това е шести клас. Шести клас спрях да уча. Спря. Ама чак, то аз не знам отговор, това трябва да го сметна. Колко литра събира един кубически... Колко литра вода, извинявай, събира един кубически метър? Пом. Два бидона. Два бидона. Два бидона. Бидон, мерна единица за литър или е за нещо? Ами не знам. Бидон. Отговорът е 1000. Така че тук аз спечелих. Това ми е таймера. Изтече ти времето. И сега сме 3-3. Така, къде да отидем малко по-да те затрудна, за да съм сигурен, че ти ще правиш физическото упражнение. Окей. Добре, математика тогава? Е, ти на най-слабата ми точка. Окей, ми там удрям, там удрям. Така, сборът на 5 четни числа винаги е А. Четно. Б. Нечетно. Тем. Е, ми да заложим на... Ми петицата е нечетно. Значи нечетно. 5 четни числа. О, и то и времето ти изтече. Така че тук отговорът е четно число. 5 четни. Примерно 2. Да. Ще направя 10. Пак е четно. Да. Така че 4-3 за мен. Така. Окей, къде да отиде малко да ти е лесничко, че много поредни загуби направи. Аре, малко български език и литература, знам, че много четеш. Я ми кажи, какво точно е подлог? Паум. Главната част на изречението. Ей, добре. То беше лесен. То беше лесен. Е, да, 4-4. Mm-hmm. Битката е оспорвана. Аз вече не мога да запомна кои въпроси ти зададах, защото съм ги разхвърлял. Ама, щом искам да те затрудна, може би история или математика. Май да е една история да въртнем пак. Въпросът е от 6-ти клас. Защо управлението на цар Симеон е наречено Златен век? Бум! Заради разцвета на културата в България. И, добре. Приемам го за верен отговор, но има и други, че нали, разширява границите, стига до, знаете, до три морета. И така, тук какво станахме? Много напредна пак. 5-4. За теб. Някой ще прави лицеви опори. Сега. 5-4, ти водиш с една точка. Ако отговориш на този въпрос, печелиш, аз ще трябва да правя лицеви опори тук някъде. Обаче, ако завършим наравно, ти задавам бонус въпрос. Добре. Така че, да видим да не са 5-5. Готова ли си? Да. Любимият ти предмет? Математика. Така, чакай да се приготвя таймера, че той е хубав. Каква е формулата за лице на пирамида? Това е пети клас е това, математика. Еми, това не е верният отговор. Това? Времето ти изтече. Лицето на пирамида е основата плюс лицето на околната повърхнина. Така, 5-5. Чувстваш се като стани богат. Абсолютно, да. Готова ли си за последния въпрос? Да. История. Как мислиш, че се справиш? Знаеш, че класната ми е по история. Ако сега си изложа на този въпрос... Двойка. Двойка. Двойка за годината и за срок. За срока и за годината. Така. Поеми дълбоко въздух. Напълни с кислород мозъка, защото ще те питам. Кой одрински цар воюва успешно в района на протока Дарданели? А. Терес. Б. Ситалк. С. Котис първи. Д. Сефт трети. Терес, Ситалк, Котис първи, Сефт трети. Котис първи. Добре. Това го научка. Това не, го научка как? Си го от история пети клас. История пети клас. Добре. Еми, честито.
Току-що ме би 5 на 6. Виждате ли? И познайте кой ще прави наказанието. Старата школа, виждате ли? Старата школа те е ги учил, знаеш ли преди колко време? Ти си ги учила преди 2-3 години. 5. Аз съм ги учил преди 25. Не, 20. Айде де. 10 секунди имах, значи ти трябва да направиш 10 лицеви опори за 10 секунди. Не, това е лесно. Е, как ще е лесно? Аз мисля, ще кажеш нещо типа 25, 30, 100. Е, аз се грохна, бе. О, давай. Е, готови ли сме? Готови сме. 10 броя само ли трябва? Да. По-лесна работа. Но? Ево. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лесно, изи. Трябва по-често да правим, понеже влезна във форма. Такива въпроси и да губа, пак печеля. И така, приятели, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да поставите палците нагоре, да се абонирате за нашите канали и да последвате инстаграмите ни. Също така, както можете да забележите, аз отново съм с мърчът ми, както и Слави. Аз получих подарък, много е мекичък и топличък за зимата, за тези дни. Супер! Не, изпускайте премиерата на мърча, която се състои на 25-ти и ако искате да си купите от него, можете да последвате инстаграм страницата на мърча. И ще се видим следващия път. Да, пожелайте ми късмет следващия път, за да може тя да направи малко лицеви опори, не само аз. Чао! Чао! What a wonderful...